Господин Томаш, още една загуба за Локомотив Пловдив. Още един път, може би, ще се съгласите твърде малко пред съперниковата врата, но вашата оценка на матча? Да, така е. Пореден матч, в който не успяхме да реализираме нашите идеи. В изграждането и укрепването на атаката се получават някакви неща, но в завършването не куцат. Естествено, това показва липса на постоянство. През втория полусезон така в доста мачове не се получаваш това, което искаме, въпреки че имаше мачо, което се получи. Това още един път казвам липса на постоянство, липса на скамейка, неща върху които трябва да работим. Конкретно за днешния двубой, съгласен ли сте, че съперника започна по-агресивно, печелеше повече единоборства и може би заслужено поведе с 1-0? Не само за днешния двубой. И мача с Лудогорец, и втори мач с ЦСКА отстъпвахме в единоборствата. Но това е вече до селекция. Но мисля, че момчета се опитаха днеска така да се пропоставим. Можеше да вземем нещо. Конкретно за допуснатия гол, със сигурност и вие като отличен футболист в не чак толкова далечното минало на статични положения, сте ядосан от начина, по който Матай най-опасният, може би, на ЦСКА бе оставен да стреля. Вижте, ЦСКА са така доста силни на статични положения. Особено през първия полусезон, мисля, че по-голямата част от точките, които взеха, бяха в статични положения. Съжалявам, естествено, че допуснахме гол в статични положения. Мисля, че освен гола, въпреки така инициативата, която имаха в началото на матча, ни създаваха големи неприятности, но ние явно направихме твърде малко в фаза атака. Предвид успешното участие на Димитър Илиев през второто по време в изграждането на някои атаки и преходи, може ли да кажем, че съжалявате за решението да не започне титуляр? Сега вече, след като матчът е свършил. Вижте, Митко имаше проблеми. Затова съм взел това решение, защото в този матч знам, че не трябваше човек, който да бъде доста агресивен, с доста бягане. Всички знаем Митко къде му е силата. Но въпреки това изигра добре 45 минути. И последно, с поглед към последните два матча на Локомотив Пловдив, вашите амбиции за тези срещи? Последен матч вкъщи пред наша публика, да ги зарадваме с добра игра и се надяваме да победим. И двата матча, естествено. Благодаря ви, късмет.